Добър ден! Аз така от нищото реших да направя втория ми влог и отивам до пералнята, защото съм бедна студентка и нямам пералня в общака, за съжаление. Сега съм навън с кучето, оставяме дрехите, чакаме я малката принцеса да си изака и отиваме към Вилко. Сега ще ви разкажа малко повече какво ще правим. Само да свърша работата. Готова съм с пералнята. Така, да ви разкажа набързо. Днес съм на абитуриентска, но първо нямам какво да облека. Не знам по-скоро какво да облека. Второ, имам ли подарък? Не. Помисля, че това ми е купата. Нямам подарък. Какво ще правя? Не знам. Но почвам от рано с подготовката, защото, нали, знаете, абитуриентките искат да са красиви. Айде бързо! Но моя скъп приятел Вилян и този път Цеци ме наместиха в графиците си, за което съм и много благодарна. След малко отиваме към Вилко. Казваме да отида към 11 без 20, сега е 10:10, но понеже нямам нищо за правене, а и не знам какво ще правим на косата, какво ще обличам, даже не знам. Пак ще ме захули. Това е положението. Доряка. Я да ви направя с един аутфит чек. Аутфит чек. Наглеже. Времето е само за разходки. Хората, които ме следят в Инстаграм, знаят, че от известно време започнах да спортувам. Но днес няма да го правя, защото няма да имам време, няма да има кога и ще съм с грим и прическа. Но утре какво ме чака, само аз си знам. Този път ще се опитам да не забравям, че снимам. Обещавам да бъде малко по-дълъг този влог. Ще дам всичко от себе си. Колан. И тръгваме. Задна не ми влиза много. Ах ти пътищата! Оправете ми улицата, бе хора! Оправете ми улицата! Пред 38 блок. Който знае, знае. Днес съм в едно такова влажно настроение. Слънчев ден, прекрасен, приятен. Те с червени домати, кой ги мама разклада и зла. Мама не става. Чувствам се като леличка в разгара си. Аз съм решила да си взема Да си взема нова стойка за телефона, защото тази е на някакво тъпо място и снима от много ниско. Пак ще кажете, че съм дебела! Съм сладка, Аз съм при Вилко вече. Даже подраних. Не че съм на време, а подраних. Да не повярваш? Да, сигурно от ретроградни. За пореден път аз съм на време. Нещо ми става. Този път и Дори е тук, сега Вилко ще ни направи една фризура. Шегувам се. Той не постригва кучета. Нали ви казах, че ми е плажна. Ето ви тук едни beach waves. Докато седа спокойно тук, видях дупенцето. Аз чуя откъде ми мирише на аку. Днес ще правим бална прическа. Да, ама каква? Ето е честито. Сега ли да правим? Може и сега, да. Не знам какво ще правим. Ама ако е коки, искам да е така с лифтинг. Да, сега не е бил с лифтинг. Това съм взела за всеки случай. Много обичам. Не знам. Можеш ли да тропнеш? Мога да направим нещо. Чак сега. Добре, стига. Да, нали. Само преглеждам тук някакви идеи. Приглаждаме. Какво ще правим? Още не Ще знам. правим, само ние си знаем. И ние не си знаем. Ще ми откъсне скалпа, бе. За лифтинг при Вилко. Тук всеки е след коненията си. Затова идвам в тази салон. Били била намерила като била малка
някаква касета на техните, видеокасета. Ти не знаеш сигурно какво е това. Знам. Добре. Някаква видеокасета. Спорно. Снежанка и 7-те джуджета и 7-те джуджета имали такива патлаци и япане. Май съм го гледала. Анимация, нали? Да. Знам го. Знам. И тя е гледала Снежанка и 7-те джуджета. Да, аз не знам това. Ако съм игрите, огледали ли? Еми. и него да гледам. Това, където имитираш Алек, беше брутално, човек. Баба ми звъни и вика: Валентино, има много статии за това нещо, че си била сринала Алек. Не те ли е страх, Валерия? Да не те намери това някъде. Ще убие. Да те притисне. Точно от притискане някакси не ме е страх. Я ми го снимай, бе. Какво става тука? Дай профил. Нищо не направихме. Добре, долу стана. Сега ще го направя. Про! Добре, това стана много яко. Учите ли ти пръзни? Няма какво да стане. Издухваме. Айде. Отиваме към Цеци, за да се почувствам като една истинска абитуриентка. Айде, идвай! Бързо, бързо, бързо! Айде, Дори! Дори! Айде, ма, Дори! Ето го, Цеци! Кажи нещо на хората. Нещо на хората. Моята п***а е тръвница, целия щестица. Поддържа малко нищо. Ти си гледал и Хензел играта ли? Да. Там какво става? Има ограда от пиш***и и вещицата и аз ги оградата. Не се ебана. Хубав боб има. Много хубав боб, кебабчета, кефтета. Имам какво ти час. Да. Мерси. Сега ли да платя? Да. 300 лева. Как беше? На колежка. Сватбен грим. 300 лева. Сте всеки път с нови техники. Натурален булчински грим. Беше? Мама днеска пържена картофа. Съм готова с грима, само че не знам къде съм си спряла колата. Айде бързо! Хора, аз наистина не си намирам колата. Намерих я. Сега малко са ме позапушили. Да видим дали ще излезем без аварии. Излязохме. Колан. Вече съм си вкъщи. Ще си изям салатката. И обмислям дали да не си легна за мъничко, да поспя някакви 2-3 часа. Но не знам дали ми се рискува, защото има много голям шанс да разваля грима и косата. Обичаме живота на ръба. Да, ям в леглото. И какво? Какво? Еми, ще рискувам. Какво толкова? Ще сложа малко пудра на лицето. Ще си оправя червилото. Малко лак за коса. Обличам се и отивам до мола, за да видя за подарък. Ти да видиш. Той вече не е в състояние. Не е в състояние съм. Добре, в състояние. Сега търсим съкровища. Какво търсим? Съкровище! Търсим съкровища. Още едно. Много съкровища. Телескоп имаме. Имаме всичко. И машина. Машина за плетене. Имаме машина за плетене. Нека се задръстя тук. Дай, ще оправим, бе. Може да има някакво такова. Някакво розовичко може. Някакво розовичко, бе. Искаш ли ги перлите? Искаш ли да ти ги сложа? Не, чакай. Не? Дай. Какво има тук? Зайче. Искам да го махна сега. Трябва ни кошницата? Да. Да я взема? Да.
Къде ще я нося? Трябва да намерим всякакви съкровища и да ги върнем после на място. Да вземем? Да! Верно ли? Аз пак забравих, че снимам, но... Всъщност, не знам какво. Лека вечер.